Нараства напрежението между изпълнителната власт и прокуратурата. Вътрешният министър Бойко Рашков съобщи, че е образувано досъдебно производство срещу вицепремиера и финансов министър Асен Василев. Междувременно подсъдимият бизнесмен Васил Божков обяви, че е дал показания само пред Европейската прокуратура във връзка с сигнала, довел до ареста на бившия премиер Бойко Борисов, Владислав Горанов и Севдалина Арнаудова. За съдебните процедури и за това докъде ще доведе напрежението между властта и прокуратурата, ще коментираме сега с нашите гости в студиото, доцент Наталия Киселова, експерт по конституционно право, и политологът Цветанка Андреева. Добро утро, дами! Добро утро! Да започнем с това, което вчера излезе като информация, или по-скоро изявлението на Васил Божков, за това, че е разпитван от Европейската прокуратура. Доцент Киселова, вие първо да ни кажете какво следва сега? Той казва, че е разпитван само от Европейската прокуратура. Следва ли да бъде разпитван и от Българската прокуратура онлайн? Това, което господин Божков казва, е негова защитна теза и той си я развива по различни начини, като, разбира се, добавя допълнителни данни към онова, което вече ни е известно. Това, че той е разговарял с европейски прокурори, е негова субективна преценка, че е разпитван. Това може да е сигнал. И въз основа на неговите данни да са образували или да предстои да образуват в Европейската прокуратура производство. От тук дали може или не може, аз не мога да кажа, защото не знам какво е положението в Обединени арабски емирства от гледна точка на събиране на гласни доказателства през видеоконферентна връзка, но да приемем, че това разкрива какво се е случвало в миналото. Друго съществено нещо, което той вчера каза, е, че ако му бъде премахната червената бюлетина, той ще се прибере в България. Каква е процедурата да му бъде премахната и как и по какъв начин може да се прибере в България? Предложение за сделка ли? Така звучи. Така звучи, да. Онзи, който е обявил за издирване господин Божков, той е и компетентен да свали от списъка на издирваните в по света лица. А това, което казахте за Обединени арабски емирства и тяхното разрешаване да бъдат събирани такива данни, т.е. не може да бъде просто един онлайн разговор, а той трябва да бъде авторизиран от местните власти, така ли да разбирам? Да, защото трябва да бъде снета самоличността му, нали, от хората, които са точката за контакт в съответната държава, и да се констатира, че от толкова до толкова не е прекъснала връзката, не е манипулиран записа, защото и това е възможно. Така че има си правила, по които да се провежда събирането на гласни доказателства през видеоконферентна връзка. Доцент Киселова, има ли основание господин Божков да твърди, че обвиненията към него са измислени? Разбира се. Защо? Тъй като той е посочен като член на организирана престъпна група, нормално е неговата теза да е, че е невинен. Всеки, който е обвиняем, или обвинен по-коректно, може да твърди, че не е виновен. Тоест, това е неговата тактика, теза, която той е избрал за своя защита. И всъщност той, част от неговите изказвания в те интервюта, всъщност какво ни казват? Казват ни: аз съм извършил престъпление, но бях принуждаван да давам подкупи. Той това казва. Госпожо Андреева, към вас сега. Как се отразяват всички тези събития, последните събития, върху управлението на държавата? Вижте, преди всичко сме свидетели, че така войната между институциите се задълбочава и се подхранва вече на така доста грозно ниво. И в целия този скандал господин Божков наистина се включва, защитавайки себе си. То това е неговата мисия, очевидно. Но някак си трябва да признаем преди всичко, ако искаме да сме правова държава, че той и всеки един български гражданин имат право на справедлив процес. Но от тук насетне господин Божков да очаква обществена подкрепа или пък да очаква да се реабилитира през политиката, е най-малкото глупаво. Очевидно е, че господин Божков отговаря на определенията за олигарх. В смисъла на тази колаборация между бизнес и власт. И не просто през
предишното статукво, както той говори. Неговата история е твърде публична, твърде добре позната на българската общественост. Той не може да се надява да се реабилитира през политиката. И тук особено голяма грешка е, когато напада именно политически субекти. И вижте, аз вчера го изслушах и слушах подробно, направи ми силно впечатление как той е обиден на цялата политическа класа. Неговата критика се обърна и срещу настоящата власт. Той сякаш наистина очаква някаква морална реабилитация и примерът, който даде, беше изумителен за мен. Казва, да, аз може да съм обвинен за 5 убийства, но всъщност мога да бъда ограбен на улицата. И това ме прави жертва. Да, на правен език това е точно така. Но вижте, в общественото мнение е значимо това, че си обвинен, да речеме, той го каза примера, за 5 убийства, а не това, че някой ти е взел портмонето на улицата. Така че много важно е да си задаваме въпроса кой има интерес от това нещо и от тези скандали. Дори опита да се намеси неясно как точно Европейската прокуратура, със сигурност няма интерес обществото, аз не виждам никакъв обществен интерес тук, и няма интерес правосъдната реформа, реформа в правосъдието. Определено според мен има интерес обаче олигархични властови и политически центрове, които търсят именно реабилитация и връщане на власт. Отново достъп до властови ресурси. Още нещо важно, което господин Божков заяви, че е дал показания пред американските власти за да свалят обвиненията по Магнитски. Това как може да се случи? И пак на базата на неговите твърдения. Американският глобален закон допуска, след като си включен в списъка, т.е. върху теб са наложени санкции, нормално е да има процедура, по която тези санкции да бъдат свалени. Аз няма да се съглася с колегата за това, че няма обществена полза, защото всъщност през този на пръв поглед абсурден конфликт, някой говори от някъде, други размахват нещо, всъщност виждаме две неща. Първо, може ли винаги, когато има подаден сигнал за извършено престъпление, да бъде образувано досъдебно производство? Вижда се, че не винаги се образува. Или ако се образува, то бива спирано и дигане на трупчета. И другото, което е важно, въпросът, ако прокуратурата, която има монопол върху повдигането на обвинение или върху образуването преди това на наказателно производство, нейното бездействие как може да бъде преодоляно? Разбира се, по законен начин. Дали това трябва да стане, както част от управляващите предлага да се оспорват отказите за образуване, дали винаги трябва да се образува и да има някакъв период, в който да се събират данни въз основа на твърдения, нали? Това е въпрос вече на технология, но ние не можем да продължим да живеем така, срещу едни да се образува, а срещу други хора не. Всеки има право на справедлив процес и в този смисъл трябва да се стига до съд. Нека да насочим темата към Асен Василев. Беше образувано досъдебно производство срещу него доста бързо. Могат ли обаче да се показват документи в ефир, които касаят това производство? Сега, аз лично не съм видяла документите. Нали, това, че някой казва, че лист хартия и листове хартия съдържат някакви данни, нали, това е... Всеки може да твърди каквото прецени. Тогава, когато се образува досъдебно производство, то винаги е срещу неизвестен извършител, освен ако не е заловен извършителя в момента на извършването и да е явно, че е той. Така че винаги е срещу неизвестен извършител и на един по-късен етап вече се привлича конкретно лице или конкретни лица. В случая сигнала е срещу висше длъжностно лице. Тоест ние предполагаме, че е господин Василев, но може да бъде и друг министър или заместник министър. Това е възможно. Дали е скоростно образувано? Сравнително бързо, сравнение с други сигнали, които са подавани до прокуратурата. И тук вече въпрос е, нали, ако се върнем на конкретиката, че само онзи, който е наблюдаващ прокурор, може да даде съгласие. Така е предвидено в НПК.
И всъщност, ако някой бъде привлечен като свидетел, той подписва декларация, че само със съгласието на следващия прокурор може да разгласява данни. Госпожо Андреева, това напрежение между властта и прокуратурата как ще рефлектира върху управлението изобщо? Очевидно, че не може да рефлектира по никакъв добър начин, когато МВР се превръща в прокуратура или поне изземва така част от функциите на прокуратурата. От друга страна, не е добър знак за общественото здраве и за устоите на институциите и демокрацията, когато се използва репресивния апарат на държавата, за да се разправяш с политическите си противници. Някакси на всички вече ни се иска да виждаме дела, вкарани в съда, с ясни обвинения, но няма нужда никой от тези показни арести. Както виждате, те не спечелиха така голяма обществена подкрепа, освен на основни партийни ядра. В Европа това не може да бъде припознато като борба с корупцията. Изключително опасно е, когато битката с корупцията се използва за политически цели. Значи така Путин укрепи режима си. Всъщност всичките му упреци срещу Навални бяха в корупция. Той първи вкара няколко олигарха така знаково зад в едни клетки. Нали, това е голямата разлика, например, между публичния интерес в процеси като Русия, когато през съдебната система се укрепва един режим и от друга страна, нали, в Италия, там където станахме свидетели на реални битки с мафията. Така че изключително трябва да бъдем внимателни, когато се движиме по ръба на острието. Между това да се използва репресивния апарат на държавата и битката с корупцията и това наистина да се борим с корупцията. Защото тук мисля, че всички сме единодушни, че корупция има. Но когато виждаме битка между олигарсите, всъщност вече говорим и за мафията. Това са много различни процеси. Срастването на държавата с мафията е едно, а битката с корупцията е доста по-различен процес. Кой може да бъде посочен като заложника между прокуратурата и изпълнителната власт? Ако позволите да кажа, че за да се стигне до съд, трябва да има образувано наказателно производство. В този смисъл ние не знаем дали има реално образувано производство срещу тримата, които бяха задържани. И вижте, в този смисъл законно няма... ли е задържането им? Задържането е законно по смисъл на закон за МВР. И тъй като изтекаха 21 часа, те бяха освободени, тези трима задържани. Много удобно е да се твърди, че става дума за политическа репресия. Ако видим как се арестуваха хора преди 2021, когато ГЕРБ управляваше, арестите изглеждаха по съвсем различен начин. И в този смисъл всеки български гражданин, ако има съмнение, може да бъде задържан, за да се прецени дали е участник в правонарушение. Така че нямаше репресия. Точно обратното. Според мен бяха прекалено внимателни. Ако бяхме от другата страна, т.е. ГЕРБ да задържа, едва ли щяха да бъдат толкова внимателни със своите противници. И новото, което, нали, аз не мога да кажа, продължаваме промяната, дали наистина са носители на всички видове промени в позитивния смисъл на думата, но има промяна в МВР. И тя трябва да се види. Те не използват защитни средства, което много експерти критикуват, когато има протести. Само физически присъстват служители на МВР. На второ място бяха много внимателни при арестите на тези трима. Сега казват, било вечерта. По принцип, винаги арестите са в такива часове, за да може да се използва часовника. И тия 24 часа малко да бъдат удължени. Тук не посмяха, направиха го така, че всъщност 21 часа да бъдат задържани. Имаше много сериозен така негативен ефект, че не е пуснат адвоката, но всъщност никой не каза, че всъщност при задържането, както предвижда Конституцията, адвокатът е бил допуснат. Всъщност при претърсване и изземване е необходимо да има поемни лица. И самия господин Борисов вчера каза, че поемни лица е имало.
т.е. всички тези дейности, които МВР е трябвало да извърши, са направени. Въпросът е, че прокуратурата отказва да образува. Но когато има сигнали, казва, ние не разполагаме с достатъчно доказателство. Когато има сигнали, те са длъжни да направят проверка. И наказателно-процесуалния кодекс предвижда един процесуален способ, който се нарича предварителна проверка. Направена ли е такава? Това предстои като отговор да дадат от прокуратурата. Нали, се информирам от публичните източници, в този смисъл не знам дали има. Госпожо Андреева, сега след тези показни арести, които към момента нямат някакъв сериозен резултат, смятате ли, че по някакъв начин е разединена коалицията? Да, всъщност това бива до някъде клин вътре в самата коалиция, макар че според мен основната политическа идея беше за наистина за един кризисен пиар, за който говори факта, че в крайна сметка се събират на едно място министър-председателя, силовия министър на МВР и финансовия министър всъщност. И те организират този процес. В крайна сметка те задържат и арестуват. Нека да го кажем, това е лидер на опозицията. И тук именно им идва на помощ тази показност, нали? Този късен час, вечерта, защото в обществената памет на българина, особено в политическата му памет, арестите са свързани именно с репресия. Разбирате ли, че по този начин, разбира се, че Борисов като опитен политик веднага ще каже, че това е репресия. Аз лично не използвам думата политическа репресия. За мен това не е точно репресия, просто защото тя не успя в класическия смисъл. Но кризисният пиар имаше за цел именно да заздрави коалицията, да съживи така врага, на който обединяваше, сплотяваше коалицията. Но виждаме, че тя се цепи именно не толкова директно с тези арести, но някакси под директно, защото веднага ГЕРБ казаха, ами да, бяхме арестувани в навечерията на едно важно евентуално гласуване в парламента, когато ние обявихме, че ще подкрепим включително въоръжена помощ за Украина. Това веднага политизира целият този процес и го компрометира много дълбоко. Добре, да ни кажете само... Финално да ни кажете, ще издържи ли коалицията до края на мандата си? Ако позволите две изречения. Първо, точно тези арести бяха на хора, които не са народни представители. Второ, по-скоро тези арести сплотиха коалицията, отколкото да я разединят. Други са въпросите и те са кадрови. Предстои избор на управител на Българска народна банка. Според мен това е нещо, което би могло да... Там също имаше напрежение вчера от едната страна и от другата в коалицията. Да, предстои. Всъщност кадрови въпроси, според мен, са по-скоро тия, които могат в бъдеще да разединят. Целта, според мен, на МВР и на правителството като цяло беше да покаже, че прокуратурата не работи. И в този смисъл, въпреки че в началото изглеждаше, че кризисният пиар не сработва, всъщност дългосрочната цел да се фокусират върху прокуратурата не само коментаторите, но и в Народното събрание, според мен ще го постигнат. И разбира се, специализираното правосъдие беше закрито и сега в следващите две седмици можем да очакваме още не само искри, сблъсъци. Госпожо Андреева. Аз мисля, че коалицията се е разпаднала. Факта, че вчера е воден дебат, един коалиционен партньор предлага Зеленски да бъде поканен за изслушване пред българския парламент. Другия коалиционен партньор е казал, но искаме и Путин да бъде поканен. Извинете, за какво говорим? В контекста на войната това е една разцепена власт. Добре, нека така да приключим разговора. Благодарим ви много за този разговор. Доцент Наталия Киселова и политолога Цветанка Андреева в студиото на България сутрин.